Добре, сега ще ви покажа как се работи с Ado City. Извеждане на видеофайл. Програмата директно изтегля аудиото от видеото, което е MP4. Промяна на височината. Ако искате да транспонирате. Имайте предвид, че при транспонирането автоматично се транспонира всичко и самия инструментал, който е направен професионално, е възможно някои ниски тонове да бъдат извън обема на съответния инструмент, например бас-китара, извън диапазона, както и барабани. И това да повлияе на цялостното качество на звука, да не звучат реално и нормално. Експортиране на аудиото. Записвате MP3, защото програмата по презумпция е направена да съхранява някакъв вид резервен файл. Слагате заглавие, което искате. И в папка, която желаете да бъде съхранена. Разбира се, настройките. Избирате MP3. 320 кбит в секунда. И го съхранявате. Аудиото вече е съхранено в формат MP3 в новата транспонирана тоналност. Ето го и аудиото, да го прослушаме. Разбира се, качеството на записа е компромисно, препоръчително да се използва оригинален такъв, да се закупи в съответното място. Благодаря за вниманието.